Здравейте, колеги! Аз съм Мирослав Георгиев, старши преподавател в Хензел и Гретел Барбара Академи. Искам да ви поканя на моят авторски семинар 10 декември в зала Никотея. Там ще представя моят начин на работа с брада. Ще имаме форми, фейд, контрол с ножицата върху фейда, съответно сервис, анализ и доста важно за мен, отново ще имам продажби, тъй като смятам, че всеки един от нас трябва ежедневно да продава не само и продукти, но и труда си. Възползвайте се, ако желаете, от нашия семинар на 10 в зала Никотея, а на следващия ден на 11 може да се възползвате от практика, която ще бъде в нашата академия. Групата е до 8 човека за практика, а за самия семинар на 10 групата горе-долу е неограничена. Така че 10 декември, зала Никотея, ние ще сме там, надявам се и вие.